Торнадо. Да. И со един ќе дајам издирекшн. Пригответ сум че те тргувам. Чакай ти да го позиционират. Циклона. Давайте, тотема. Хероизма и тотема. Вихрушка, внимайте. Дайте хероизмите. Нелси, Живко. Ванка, хероизъм. Тотем. Тем. Дайте хил. Бим Хикса. Служете хънтърска марка на 5. Тотем. Сега момчета, като убием това, всичките мелета са на бос. Внимайте да не го бутнете под 75%. Ще стане смях. Ари мелета на бос. Кастерите на женската. И се разпръснете. Бърцвага си тъндър. И стойте на мост ренч. Гледайте да не, да не го бутните под 75%. Тотем. Тотем. Как сте? 50%, 37. Бийте си спокойно. Тотем. Дайте никой те гони. Барабани, марабани, кой каквото има. Тотема. Тотем. Момчета и кастри трябва да помагат за тотема. Бием бе. Аз просто казвам. Тотем. Изяс фасул.